Екс, ево тук да видиш рибите какво правят. Виж какво става сега от дупката вътре. Едната е с корема нагоре, видиш? Дай ги разбутай малко с молива. Къде остави молива? Малко... Размеси и малко акъла, така. Сега наред ли е всичко? А? Ама не ги изкаря навънка, бе. Я вкарай сега вътре. Ама иска да вплува малко, я пусни. Не бъркай дупка да ще ти замръзне ръчичка. Какво искаш? Малко слънце да видят. Ай, добре. Ай. А сега ги върни обратно малко. Във водата ги пусни малко да плуват. То те се забравят да плуват така. Като чичо ти кух. Като чичо му кух, ще забравя да плуват. Пият я. Пием се, ще пият. А ти какво правиш? Я кажи тук сега какво правиш. Сподели. Ето тук кажи на камерата. Какво става с теб? Ама не идвай толкова близо от дупката. Авария? Правим интервю. Да. Шефе, ева кажи какво става. Кажи какво става. А? Днеска що не кълве? А? Ама защо? Кажи защо не кълве. Какво правиш сега? Супа ли правиш? Хайде кажи чао. Тук на камерата кажи чао. Не искаш ли? Ето тук. Стой там, оттам може да кажеш чао. Ще изпаднеш пак от дупката. Нарочно го правиш. Много ясно. Ева малко, ева. Ева тук. Ева тук казах. Нет.